да речем миграционните вълни. Миграционните вълни няма как да престанат по простата причина, че интернет и телевизията създадаха едно усещане, което е съвсем правилно. И това е усещането, един човек, който живее в зле управлявана държава, би могъл да подобри живота си много по-лесно, като смени държавата си, отколкото ако се бори да смени управлението в държавата си. Това е много по-лесно. Той пали самолета и заминава. В другия случай рискува, пък това ще стане след едно поколение, след две поколения и така. Хората в тези държави разбират това. И техният стремеж да живеят в рамките на собствения си живот по-добре, а и да осигурят такъв на децата, е напълно легитимен.